Здравейте, приятели! В това видео искам да ви разкажа накратко това, в което аз смятам, че е най-достоверно, като кратка история, но въпросът е откъде е произлязло злото. И така, историята на злото започва не откъде да е, а от най-святите места на небесата. Небесното воинство е било неизброимо множество от ангели, заедно с Исус Христос, с Бог и с всички святи, херовими и служещи същества, които ние няма как да знаем какви са точно. Историята на произхода на злото е записана в Библията. Ще ви дам стиховете, които говорят именно за тази история. В Библията е описана ясно и точно историята за произхода на злото. Има стихове, от които разбираме, че преди съществуването на земята, на хората, в небето е имало война между ангелите. И между тези ангели се е откроявал един, който е създавал интриги, който е влякал една трета от ангелите да воюват срещу останалите ангели и срещу цялото управление на Бог. Разбираме от Библията, че този ангел е стоял съвсем малко по-нише от самия Исус Христос и самият Бог. Той е водил абсолютно всички останали ангели и мисля, че се досещате името на този ангел. Днес също е известно Луцифер. През вековете това име се променя на дявол, Сатана. Луцифер в началото е бил един от, дори се пише, че е бил най-красивият, най-можещия, най-умния ангел. Той не е бил просто един обикновен ангел, той е ръководил армията на Бога от ангели. Ръководил е небесния хор, ръководил е заедно с Христос цялото небесно воинство. Един ден, както си стоял и се разхождал, той започна да си мисли, защо пък да не се издигне още по-нависоко от поста, който му бил даден и възложен. Започнал в него да се надига бунт против самия му Създател, против Бога. Искал да измести самия Бог от престола му и самия той да се възкачи на трона му. Започнал да всажда съмнения в останалите ангели. Както ви казах, от описанието в Библията имаме свидетелството, че успял да заблуди една трета от присъстващите ангели тогава. Стигнало се до там, че тази война няма да има край. И се наложило Бог в милостта си да забрани на Луцифер и всички ангели, които са го последвали, да има достъп до небето. Той ги изгони от небето. Така те трябвало да бъдат скитници в останалите планети. И лека по лека започнали да кроят планове, понеже вече нямали достъп до небето, как могат да заблудят всички останали същества на останалите планети.
момента, в който стигнали до нашата планета Земя, след като Бог вече ни е бил създал, мисля, че всички се досещаме и знаем историята на Адам и Ева, на отхапването на забранения плод, на змията на дървото. В случая, самият Луцифер е използвал змията като вид медиум. Това може да се брои за първия пример за спиритизъм в историята на човечеството. Ние не знаем какви методи е използвал Луцифер, докато е бил на другите планети. Но знаем, че на всяка една планета са съществували дървото на живото и дървото за познаване на доброто и злото. И само на нашата планета грехът е заченал и е родил смърт. Само на нашата планета нашите прародители Адам и Ева са успешно излъгани от тази старовременна змия, дявола или Луцифер. И от тогава насетне нашата земя страда, манипулирана е, лъгана е. И какво ли още не. Виждате сами около себе си колко много грях има, колко много скръб и тъга. Нямам намерение да влизам в повече детайли, защото исках накратко да ви представя това, което аз знам по този въпрос – произхода на злото. Има много хора, вярващи и невярващи, които много често си задават въпросите защо. Защо страдам точно аз? Защо точно на мен? Защо точно сега? Всъщност, страданието не се базира на желанието на Бога ние да страдаме. Страданието идва от това, че ние сами тръгваме по лошия път. Бог беше предупредил Адам и Ева да не ходят, да не се приближават и да не опитват от плодовете на това дърво. То си е казано, дървото е за познаване на доброто и злото. Те са познавали вече доброто. Защо им е било да познават злото? Разбира се, Бог не е могъл да им забрани на 1,000,000%, т.е. съвсем да ги сложи в клетки и да нямат свободен избор. Той им е оставил избор. Избора да бъдат хора, а не роботи, защото истинската любов изисква свобода. Това беше накратко историята за произхода на злото. Казах ви, че ще ви давам библейските стихове, които говорят за историята за произхода на злото. Сега ще ви прочета част от тях. Първият се намира в книгата Откровение на Библията, в 12 глава. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно с своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И беше свален големият змей, онази старовременна змия, която се нарича Дявол и Сатана, който мами целия свят. Свален беше на земята. Свалени бяха и ангелите му заедно с него. Ето и още един стих от книгата Исаия, 14 глава. Как си падна от небето ти, денице, сине на зората? А ти казваше в сърцето си: ще възляза на небесата, ще възвися престола си над Божиите звезди и ще седна на планината на събраните богове, към най-крайните страни на север. Ще изляза
над висотата на облаците ще бъда подобен на Всевишния. Ето и още едно подробно описание за самия Луцифер, което като превод означава носител на светлина. Този стих се намира тези стихове се намират в книгата Езекия, 28 глава. Сине човешки, надигни плач за тирския цар и му кажи: така казва Господ Йова. Ти си печат на съвършенство. Пълен си с мъдрост и съвършен по хубост. Ти беше в Божията градина в Едем. Ти беше обсипан с всякакви скъпоценни камъни, деня, когато си бил създаден. Ти беше херовим помазан, за да засеняваш. И аз те поставих така, че беше на Божия свят хълм. Ти ходеше сред огнените камъни. Ти беше съвършен в постъпките си от деня, когато беше създаден, докато в теб не бе намерено беззаконие. Затова те отхвърлих като скверен от Божия хълм. Сърцето ти се надигна поради хубостта ти. Ти разврати мъдростта си поради блясъка си. Аз те хвърлих на земята. Мисля, че тези откази са много достоверен източник на това какво точно се е случило. Искам да ви насърча покрай тази историка да вникнете по-дълбоко в смисъла на тези стихове, да се замислите колко важно е българина да снеме от прашната секция Библията си и най-накрая да започне да я чете. Не просто да я чете, но да я изследва ежедневно. Тук ще добавя една мисъл на нашия български писател Иван Вазов. Той казва така за Божието Слово. Аз не зная под небето друга книга, по-могъща и тъй всеобща, каквато е Библията. Там, дето Библията се чете, злините са случайни, а добродетелите са трайни спътници в живота. Мисля, че дядо Вазов много категорично заявява, че онзи, който чете Библията, я има в дома си, при него злото ще бъде просто случайност, а не постоянен гост. Пожелавам на всеки, който гледа това кратко видео, да бъде насърчен.